Всеки път ли викаш така? За пръв път чувам някой така да вика. Рекох си, той е умря. Умря. Сигурно много те кефи. Като стана на твоите години, аз ще се науча да викам така. У нас е голяма теснотия. Майка ми и баща ми го правят мълчешката. Гледахте като викаше от тебе. Беше като звяр. Див звяр, устата изкривена, лицето закърчено, като при страшна болка, като когато ти вадят зъб. Покажи ми как. Веднъж се гледах в огледалото. Само че изпуснах най-важното. Когато дойде най-сладкото, очите ми сами се затвориха. Първо ти се обърнаха. Обърнали са се навътре. Мене ме е страх да се отпусна. Мисля, че ще се разпадна, ще се пукна като тиква. Остави се на чувството. То е от Бога. Жалко, че трае толкова кратко. Може и дълго. Сетне. Какъв етер? Една течност. Свършваш с часове, после няколко дена си като сдухан. Ако го прекалиш, можеш и да издъхнеш. Пробвал ли си? Още не. Много си печен. Винаги научавам по нещо друго. И сега с теб. Имаш остри коси. Аз си мислех, че знам всички видове. Какво има? Имаш тяло. И аз. Небесни тела за разфасоване. Какво усещаш, когато ти идва? Не знам. Като топлина. Сякаш някаква сила се надига от петите ми. Нещо такова не съм го мислила. Излигал. Ти само за това мислиш. Само това остана. Запуснал си се. Трябва да се стегнеш, да се подстрижеш. Много си ми е год. Като на седмото небе. Наистина. Сигурно си единствен в тая държава. Ей, тук. Тук гърлото ми е пълно. Вълни топла кръв се изкачват по лицето ми. Блазей ти? Благодаря. На мене ми е тъп. Нямам пари. Райска ми само като си купя нещо ново, но и то е за малко. Искам някой да ме отвлече някъде, където купонът не свършва. Нито яденето, нито пиенето. Няма къде се бяга. Има. Тук сме като избяга. Жена ли си? Не. Време ти е. Какво бачкаш? Касапница. Месарница? В Ланница. Лъжеш. Лъжа. Какъв си? Касапница. Какво? Има. Чули го. Какво? Чули се нещо. Напоследък чувам гласове. Какви гласове? Човешки. Като ехо. Като нещо някога казано и сега се връща. Следи от човешки тела, техните движения, техните семки се реят във въздуха. Къде? Тук някъде. Искаш да ме плашиш? Това е хубаво. Страшно е. Точно за това е хубаво. Как сме се сгушили тук? От всичките милиарди човеци на света, само ти и аз. Много философстваш. Другите мъже веднага заспиват или ме препира да си ходя вкъщи. Скоро ще съмне. Ще плътнат с автобуси, тролеи, трамваи, работните хорица като мухи без глави. Ще се започне оная мъка, позната от теорията като видимото. А от него няма да остане нищо. Само мътна пошилка, като лига, която остава след плужък. А ти какво искаш да остава? Белези! Доказателства, че това, което се случва, съществува. Ти си се чалва. Искаш ли да ходиш с мен? Не. Ще се чакаме на оговорено място, в оговорено време, ръка в ръка, на кея, в парка, ще слушаме слави. Трябва да тръгвам. Стани утро. Татко ще ме убие. Казах, че съм на курс по компютърна грамотност. Стряскаш ме, като ме гледаш така. Страшен си. Така ме гледаше и като ме сваляше. Гледаше ме като самоубиец. Затова тръгнах с тебе. Другите мъже плещят глупости, плащат вечери, свалят звезди от небето, аз ги заебавам. Умирам да ги заебавам, а ти си като гола жица. Ще ми платиш и таксито.
Няма ли да се видим повече? Не, Как се казваш? а ти? Къде се е баба до сега? Работя. До сега каза, че ще дойдеш на вечеря. Отворих хайфер. Чаках те. Какви ги работеше там по това време? Реже. До сега? Ревност. Естествено. И всичко ти е ясно. Целият промисъл. Пуснал си се в нощта като драк. Четеш вестници. Трябва да знам в какво живеем. И кажи да го Ева, в какво живеем? Содом и Гомор. И ти трябваха вестниците да го разбереш това. Няма сега външна политика, вътрешна политика, култура, халтура, спорт, импорт, експорт, метеорология, няма нищо. Само ти и аз. Има ли уиски? Изпи го вчера на закуска. Искаш ли кафе? Чай? Да! Какво става? Стори ми се, че някой мине за гърба ми. Някой. Или нещо. Нещо. Някой или нещо живо. Глупост. Глупости си, лявай. Напрегнат си. Преувеличаваш. Не всичко е такова. Станал си черноглед. Бъди реалист. Върни се в реалността. Върни се в реалността. Вървам се като поисках. Китайска коприна. Френско бельо. Балкански бълдари и бяло месо. Защо? Защото когато те чакат, не идваш. Това не ти е бардак. Как върви докторантурата? През следващите години тихата меланхолия на артиста отстъпва място на възпалена, драматична възбуда. Ужасяващата виталност граничи с екстатичното, макар че прецизността на рисунъка е съхранена. Преднамерената патетична дисхармония е в очевидна връзка с кризата, която е предизвикал Савонарола и която поставя под въпрос легитимността на света на художник. Той реагира на това с гърчени образи и целия си невротичен стил от този период, които са адекватни на вълната от неоготически експресионизъм, обхванала тогава Ферара и Венеция. За кой богоизбранник става дума? За Боттичели. Имало е невротици и преди теб. Аз съм животно в твоята интелектуална лаборатория. Пък аз интелектуалка в твоята животинска лаборатория. Събличи се. Трябва да отидем някъде през сутрин. Изнелихме се тук. Лъжеш ме постоянно, после аз съм крива, че нищо не чувствам. Какво да чувствам? Ти си фригиден и студен, не аз. Знаеш ли какво ни предстои? Какво? Изтриване. Ще престанем да сме. Този креват, тази стая, този език, на който общуваме, площада, човеците, яденето и пиенето, обичаите, навиците, целият архив, вестниците, нещо ще ги отнесе. Като с някаква ръка ще ги изтри. Добре звучи. Вземаш ли си хапчетата, дето ги давам? И сърба ги тази сутрин с шкембе, чорба и шпиц. Ей! Усладиха ли се? Имаш ли още? Ще ти направя чай от мента. Всичко е обяснимо. Криза на средната възраст. Има научни студии по въпроса. Ще ти купя нов костюм. Трябва да ги хвърлиш тия парцали, да се вземеш в ръце, да влезеш в човешкия ред. Тръгвам на симпозиум в Италия.
Quattrocento, Siena, Флоренция, Умбрия, Падуа, Ферара, Венеция. Ела с мене. Махни се от тука. Не бях на работа. Бил си с тях. Знаех си. Сигурно неграмотно. Как беше? Болеше ли е като мен? Крещеше ли? Какво става? Гледай. Сред нощите. Гледай. Звезди. Не са звезди. Това са малки дупки в черното небе, през които пробива някаква страшна светлина от отвъдната страна. Какво ли е там? Отвъд гледам своята сперма, през която понякога избива същата страшна сила от това отвъдно място. Искам да съм там. Това тук не е достатъчно, това тук е нищо. Тук е една огромна лъжа. Представи си, че си постоянно там. Силяне. Какво правиш? Гледам. Не съм платила кабелната, няма програма. Гледам снежинките. Виждала ли си какъв сняг? Така ще свърши света. Ще падне един такъв сняг. Къс, шушка. Колко е часа? Казва ли ти някой? Силян не се е връщал, нали? Ще го полея с газ и ще го запаля. Ти пиеш? Аз ли? Както го изхвърлиха от работа, не го свъртат тук. Всички си взимат по някоя рубиня вкъщи и ходят да си мерят пишките по мъжки медани. За 3 години веднъж ме изведат. На кебабчета с лук. Да му даде Господ от някоя болест да хване зелена да пикае. Като щрауси сте. Гъст широк, а главите в пясъка. Горите във вашата майна. И по-лошо може да дойде. По-лошо не може. Дишаме олово, ядем рога и копита. Когато бях на вашите години, на площада имаше голям паметник на царя. Яхнал кон с меч в ръце. Слушала съм я тая приказка. Пред тоя паметник се кръстехме, празнувахме. Артистите даваха представления, артистките се сваляха с офицерите, децата пускаха гълъби. Смениха се времената, падна властта, дойде нова. Трябваше да се бутне паметника на стария цар. Аз бях шофьор на камион. Получих заповед да срутя паметника и да го хвърля в реката. Късно вечерта му вързах примката на врата на царя и го повлякох с камиона. Гледам назад през прозорчето. Бившият цар на кон със сабя в ръцете влачи се в праха. Слушала съм я тая приказка. Новата власт издигна нов паметник на площада. Научихме се пак да се кръстим, пак да празнуваме. Артистите даваха представления, артистките се сваляха с новите офицери. Децата пак пускаха гълъби и не мина много. Смениха се времената, падна властта, дойде следваща. Аз още бях шофьор на камион. Пак при мен заповедта, пак примката около врата. Гледам назад през прозорчето.
бившия цар на кон със сабя в ръце влачи се в праха. И издигахме нов паметник на площада. Момък с пушка, незнаен герой. Понякога им говоря на децата в час по история, разказвам спомени, те ми поднасят цветя. Знаеш ли колко пъти си ни разказвал тази приказка? И хляб сме яли много пъти, ама пак ядем. Имаш вид на препихано мушкато. Защо си тук? Защо изобщо се връщаш? О, човек от време на време, ако не се връща, какъв лъкевол бях тук. Нещо да кажеш. Имаш ли нещо за казване? Може нещо и да успее. И аз ще лягай, аз ставам пет! Викай! Ще събудиш децата. Къде беше поселен? Не питай. Питам. Чакам отговор! Ама искрен! Първо бях с една тинейджърка, която изучава компютърна грамотност, а след това с една парясница, която има гарсониер. И? Заинтригува ли те тема? Началото е интересно, не знам как ще свърши. Като глухаче в майонеза, така ще свърши. Какви ги върши с тия двете? Какви мислиш съм ги вършил? Какви мислиш ги е вършил? Лъжеш! Ако лъжех, щеше да повярваш. Няма белези по мене, нищо не можеш да докажеш. О, аз ако преча... Сващаш ли? Аз наистина те уважавам. Обичам те и ти се кланям. Златни деца си ми родила, от колко години сме заедно. Лоша дума не сме си казали. Курво, мъжка, една! Трябва да идеш да дадеш кръв. Има един глас вътре в мене, който ми казва: не дей, Силяне! Не дей, глупако, не признавай! Обаче аз този глас го задушавам. Една дряновица неокастрена, 10 пъти удря и един брой. Трябва да знаеш за съседката Елизабета. Мъжът ти Максо беше в командировка с джипа, ти пък на работа. Елизабета дойде да помоли за Олю. И? Свършихме. Къде? Тука. На нашия креват! Тя така вика: не дей! Това е брачният ви креват. Почнахме на масата, ама не вървеше. Трябва да идеш да дадеш кръв. Аз съм давал кръв 35 пъти, организма се пречиства. Отровите излизат от тялото, оставаш едно с другите. Това е масова истерия. Ако можеше да го чуеш, цялото това пъшкане и скърцане на кревати ще полудееш. Нататък. Какво? Давай нататък. Виждам, че си решил да си кажеш всичко. Даде ли и Оли? Какво? Ти си мислиш, че чуваш, виждаш и чувстваш нещо, което никой друг не вижда, не чува и не чувства. На тебе ти е много тежко, пък ние нищо не схващаме! Било майката! Няма аз очи, уши и сърце! Прибираш се в 5 сутринта от войната, дето си ги срал и ти е тежко, да се не трае, пък аз тръгвам в 5 на работа и на мене не ми е тежко! На кого му е лесно? Всички нещо чуват и пак живеят човешки. Работят, купуват си дрехи, слагат туршира. Искам да ядем заедно, да водим децата на Луна парк, да ходим на концерти, на кино, да честваме рождени дни и национални празници. Неделя сутрин ти да миеш колата, аз да готвя обяда. Ще кажеш, че е банално, ама друго няма! Искам да знам, тука ли си или си там някъде? Или си ела, или се махай! Махай се от тая къща и се върни, като станеш друг нов човек! И така, и да не те виждам повече никога, никога, никога! Надробихме по парата, сега трябва да се сърваме. Не ли се полага друго? Друго няма! Трябва да има! Ще свикнеш! Като корабия с тъмното и гърбавия с
Искаш да си безсмъртен? Да! Макс! Като метнеш джипа. Ще се оправя пеша. Тръгна си, значи слушахме с нощи кавгата. Тънки стени панелни. Изневяра. Скандал. И що си призна и на жена си казал? Като си забързал гадже, брат, дай си допукане. Жените са за това, за чукане. Аз колкото съм оправил няма чет, ама хич не им прави момчет. Като почне Елизабета да вика опа, на крика, от партера до 9-я вече пика. И къде сега ще си търсиш подслон? Все ще си намеря някой колон. Голям си на иди ти баци, ляне. Тия те навикат, пък ти им се пащаш. За всичко си виновен, за всичко си плащаш. Нямало пари, нещо гори, мост се срути, имало потоп, ден ти подкарал, някакъв си поп, бебета умрели от лоша хигиена. На всичко се връзваш, това ти е проблема. Това ти е проблема! Всички канали, тебе те посочват, радио и вестници нарочно те нарочват. Се пратят да ти малка, стандартната голяма. Финансовата криза нямала табан. За мен няма криза, брат! Това е моята улица, моя град. Няма знак от никой, няма бодигард, мам из него. Супер свеж, джобовете пълни догоре с кеш. Сега му е векът, сега е момента. Без капкапот, големия джакпот, сещ се, големия джакпот. Теглиш кредит, крадеш, фалшифицираш или го даваш честен, избираш да умираш. Сега му е майката, сега е момента! Отвори пицария, отвори фотошоп, пари ще се кушат чак по своя гроб. Продава и мъгла, продава и мазня, продава и прадня, продава и говна. Всичко се продава, всичко се надава, от масата всичко се дава. Масата работи нон-стоп. Лява ръка, десен чорката, алта, чейдж, далавера и балте. На крик се те кача, отделя тия до парте. Тука ми е тясно, скачам Германия, на лоза кенгури. Нема така, мане, купеле! Нема така, мане! Кенгури! В Германия! Каква Германия? Ти каза Германия! Австралия, казах Австралия, Торонто, Пепек, Монре, Амо. Това е в Канада! За Канада ти казвам, бе! Кажа, ако искаш накратко ще показвам. Винаги когато се чукахте жена си, се чуваше у нас. Скърцаше крилата ти като открещеше. Аз се кепех. Жена ми се правеше, че спеше. Ей, добър ти. Къв път! Доле си му хванал. Гледай! Ко? Минава! Кой? Живота! Ще го преваря чипа. А ти как? Фак! Ще се оправиш. Ще ги хвърлим. Изхвърляме купища храна. Късно е. Ще тръгвам. Къде? От къщи си изхвърлен. На хотел няма да те пусна. Приятели сме толкова години. Оставаш да спиш тука. Имам 10 стаи. Нали може Ана? Разбира се. Което не е причина да не се напие. Искам още веднъж да го чуеш. Няма нищо лично. Просто стечение на обстоятелствата. Бях председател на комисията, нямах избор. За какво говориш? Казваш, виното си го пива. Страхотно е. Мое производство. Каква комисия? Нашият приятел направи колосална глупост.
Извади си сърцето. Смисъл? Питай го какъв. Това питахме и ние в комисията. Всичките общински и градски съвети заседаваха денонощно, а скандалът ще обхване всички нива. Какво се е случило? Приятелството си е приятелство, ама сиренето е с пари. Ще те заключат, човече. Ще те вържат в оная риза с дългите ръка. Какво става, Силяне? Имахме важно събрание. Дискутираха се принципи. Критериите са завишени. Не е време за майтапчийски игрички. Обаче, ей ти го наш Силян, става и прави ексцес. Извади си сърцето в шепата. Представяш ли си ефекта? Веднага го обявиха за провокация. Обида на патриотичните чувства на присъстващите. Какво става, Силяне? Това питахме и ние. Почна да дудне за звездите, телата, ерекциите. Как не вярва, че е жив? За някакъв дефект, умора на материала, генерален ремонт, как не оставали белези от живеенето. Това го запомних. Колко е страшно, че не остават белези, кога се прави любов. И още как едно време мъжете изкормвали с нож жената в мига на върховна страст, изваждали сърцето и после с тоя същия нож се самоубивали. Страхотно. За госпожата това е страхотно. И? И сега всичко се тълкува превратно в някои среди. Аз си го знам, Силян, но другите не мога да тръгна да им обяснявам един по един и да се компрометирам. И снехме доверието от него! Уволнихме го. Бях председател на комисията, нямах избор. Човек сам е ковач на съдбата си. Животните виеха. Какво? Зоологическата градина животните виеха. Това е знамение за бедствие. Слушай, Вчера реших да се среща. така, Влизам в баня така. и гледам, гребенът няма зъби. Как така? Нямаше място между зъбите. Бяха се слепнали в едно монолитно, неупотребимо парче кокъл. Пластмаса. Вече няма гребени от кокъл. Всичко е пластмаса. Гребените вече не режат. Ножовете не режат. Колелата не се търкалят. Нещата отказват да бъдат послушни. Трябва да идеш да си починеш. Остава ми гравитацията да спре да действа. Някъде на чист въздух. Планината, например. Фрашкан си с обсесии, приятелю. Женен си. Имаш 2 дечица. Това е положението. Какви звезди, какви тела, какви ерекции! Заеби ги тия мисли. Закопай ги. И за какво да мисля? За трудовата борса, например. За индекса на финансовия пазар. Има по-мащабни неща от твоята единична съдба. Нашата индивидуалност е потопена в морето на голямата общност. Големият реален свят на производството, светът на историята. С един замах и може да те изтрие. Не, Да, тебе. а вас? Аз обективно се боря да не се стигне до там. Докато ти курваруваш, аз съм поел грижата да го правиш в мир, спокойствие и изобилие. Ти си мислиш, че сме в тоталния хаос! Аз те уверявам, че всичко е под контрол и така ще бъде по-бека. Зависи от гледната точка. Цинична е, но е права. Парадоксално, но факт. Трябва да се крутнеш малко. Мислиш, че и мене не ме тегли на хунка, че и на мене не ми се хойка всяка вечер. Но аз се озъптам. Викам си, стой си, Перо, вкъщи. Чети, подготви се за заседанието. Запиши си нещо в бележника и слушай някоя симфония. Влез в някой форум, Силяне, някоя партия. Ще ни полезен някого, ще престанеш да се чувстваш откъснат от обществото. Ти
Си извадил щепсела от контакта и се чудиш защо няма ток. Отчужден си, Силяне. Отчуждил си се. След толкова години женат ти не е като в началото. Не, нали? Не може и да бъде. Нормално явление. Природа. В това отношение обаче ние с Анна сме относително доволни. Казвам относително, за да не го урочатам, защото сме напълно доволни. Така ли е, Анна? Отидох на зето за вино. Ти помисли на това, което ти казвам. Вие относително задоволена ли сте, госпожо Анна? Наистина ли ти хареса виното? Ответ. Какво правиш? Взривяваш мостовете след себе си. Аз работя с електрически трион. Циркуляр. Нищо особено, рутинна работа. Трупът е гол на масата пред мен. Първо срязвам горната част на черепа. Той пада на плочките и прави бонк, бонк, бонк. После по дължината на гръбнака, до половината по човешката вертикала. След това идват специалистите, свършват тяхната специална работа и пак съм аз, с дебела игла и конец. Свършвам и отивам да пия. Напивам се и се питам, къде е била страстта в тия тела и къде е отишла. Да, твоя некрофилия ще те загроби. Знам. Мъжът ми нищо не подозира. Дори не му се присъмва какво правехме ние в нощта преди сватбата. Всички говеда си имат за свещени крави. И откъде го вади това самочувствие? Та страшна самоувереност. Знаеш ли какво носи под ризата си? Бронежилетка. Страх го е от атентат. Неща. Гледай го какво е. Като кръв. Докъде бяхме стигнали? Субективно, обективно. Субективно, обективно. Не знам. Мисля, че ти ще ми обясниш. Че какво има аз да обяснявам? Всичко вече е обяснено от класиците на марксизма. Което не е причина да не се напием. Сме на високо, на буклук. Гледай го града, бял като булка. Да ме види от нейде мъжът ми, ще ме застреля. Какъв е той? Военен, капитан. Деца, имате? 2. Мирко и Славко. От колко време не сме се виждали? 10-15 години. Надявам се, не си още влюбен в мен. Това не беше просто любов. Болест. Така ми каза тогава. Пубертетна романтика. Попита ме, искаш ли да ми станеш гачи? А ти отговори, не, благодаря. После с години ме гледаше. Където и да свърне, все твоя поглед. Жадувахте. Бях луд по те да ти измачка фасона. Живот. Нямаше поне един изваден зъб. Не ти ли смърди устата? Мислех, че мъжът ти ще те превърне в дропола, ще те видя с паласки, с увиснали цици. Още се държиш
Твоето съвършенство е непоносимо. Искаш ли да изчезнем? Изчезнем? Ще взема цялата си заплата за месеца, плюс индексациите и компенсациите с задна дата, а за януари в аванс осигуровките за загубения ми живот. И къде ще изчезнем? Банкок, Малайзия, Индонезия. И какво ще правим там? А какво правим тук? Ходиш на палци, за да не събудиш капитана свой. Сигурно ти е турил и девствен пояс. Не го ли прекаляваш? Там ще съм никой. Без име, минало и бъдеще. Без традиция, морал. Никому нищо не дължа. Нищо не чакам. Аз съм. Защо ме повикам? Какво имаше да ми казваш? Това, което ти казвам. Ако целта е била да не разбера нищо, успях. Погледни. Звезди. Не са звезди. Това са малки дупки в черното небе, през които пробива някаква страшна светлина от отвъдната страна. Какво ли е там? Отвъд гледам своята сперма, през която понякога избива същата страшна сила от това отвъдно място. Искам да съм там. Това тук е нищо. Тук не е достатъчно. Тук е голяма лъжа. Представи си, че си постоянно там. Как си с оргазмите? Моля? Как си с твоите спазматични мускулни контракции с продължителност от 2 до 4 секунди, от 3 до 15 контракции на мускулите около вътрешната кухина, с контракции на вулвата и ректума? Не миткала ти глава. Знаеш ли за какво ти говоря? Много бих искала да те пожелая, Свиляне, ама не мога. Разбираш ли? За мен ти си грозник. Схващам дълбините на твоите мисли и чувства и те ме впечатляват, но ти не ми допадаш физически. Явно не ни е било писано. Ако си каза всичкото, дето имаше да ми казваш, драго ми беше да се видим. Леле. Само това ми остана от предишния живот. Сега нямам нищо. Барни! Бани се сам! Предпочитам някой да ми разказва. Представям си го по-хубаво, отколкото е. Площад. Автомобили. Пазаруващи хора чакат на светофарите. Шарена, весела тълпа. Готвят се за празника. Дърветата са накичени. Витрините осветени. Лампички, неонови звезди, кълхи. Родители и деца на шейни. Зачервени буски, шалчета и топли ръкавички. Големи ботуши, които оставят следи върху пресния сняг. Същинска коледна картичка. Няма ли вода някъде синя? Не! Не търчи ли сподадът си в ръце? Не бърза ли да си дойде при нас? Не! Ще дойде! Къде ще ходи? Още няма да съм си свършил приказката и ще се бухне в къщата! За Лука говорим, а той
Кой в кошарата? Ще дойде. Само дето още го няма. Ай, го пристига! Мамо! Силяне, Какво правиш тук? а ти? Влез? Заспал съм. Добре, че ме събуди. Кой знае колко съм спал. Напоследък се чувствах страшно изморен. Изгониха ли те от къщи? Какви са тези шишенца? Не ги барай! Какво е това? Нищо! Какво правиш с това? За какво си дошла? Да ти се накарам. От колко време не сме се виждали? Не помниш ли? Ти умря! Да. Аз те рязах тук, в моргата. Устата ти беше отворена, лицето сгърчено. Да. От удоволствие или от болка? Все едно те родих. Закопахме те. Да. Откъде е сега тук? Това те питам и аз. Кое? Ти, откъде е сега тук? Ти дойде Силяне, не аз. Ти си невидим. Не видим. Няма. Изгубил си се. Излюбил си се като луковица. И сега какво? Ти сам себе си роди отново. На здраве. Кой ден сме днес? Още няколко часа и нова година. Нова година. Значи всички празнуват. Никой не празнува. Защо? Да тръгвам. Защо никой не празнува? Всичко е променено, нищо не е както беше. Да тръгвам. През прозорец. Няма да паднеш. В тебе те няма. Всеки път ли викаш така? За пръв път чувам някой така да вика. Рекох си, тая умря. Умрях. Сигурно много те кефи. Млада си. На твоите години и аз виках така. Живеем в голям апартамент. Мъжът ми не издава ни вопъл, ни стон. Не човека желязо. Арестуваха го още първия ден на окупацията. Измъчвали го с електрошок. Върна се вкъщи като празна мида. Гледахте като викаше от тебе. Беше като звяр, див звяр, устата изкривена, лицето сгърчено, като при страшна болка, като кога ти вадят зъб. Покажи ми как. Веднъж се гледах в огледало. Само че изпуснах най-важното. Когато дойде най-сладкото, очите ми сами се затвориха. Първо ти се обърнаха. Обърнали са се навътре. Мене ме е страх да се отпусна. Имам чувството, че ще се разпадна. Ще се пукна като тиква. Остави се на чувството. То от Бога. Какво има? Имаш тяло.
И аз. Небесни тела. Разфасовани. Какво усещаш, когато ти идва? Не знам. Като топлина. Сякаш някаква сила се надига от петите ми. Нещо такова не съм помислила. Свиго! Ти само за това мислиш. Само това остана. Ана! Какво има? Чули? Какво? Чули се нещо. Напоследък чувам гласове. Аз съм Силян. Какви гласове? Човешки. Като ехо. Като нещо някога казано и сега се връща. Искаш да ме плашиш. Това е хубаво. Страшно е. За това е хубаво. Как сме се сгушили тук? От всичките милиарди хора по света само ти и аз. Какво се случва? Да имаше топла вода да се изкъпем. И ток да си направим кафе. Често ли се моташ около сметището? Там е най-спокойно. Там се криехме и от наводнението. Не ти ли смърди буклук? Смърди. Гледам го как се изпарява. Искаш ли да се гаджосаме? Не си ли омъжена? Мъжът ми го набучиха на кол край моста. Ще се чакаме в уговорено време. На уговорено място. Ще се мотаем и сметището, ще слушаме гарваните. Стъмни се. Цялата пасмина от чиновници и трудови хорица се оттече по къщите си. Започна се оная мъка, позната от теорията като сънят. Не остана нищо. Само мътна бушилка, като лига, която остава след плужник. Трябва да тръгвам. Остани до утре. Мъжът ми ще ме убие. Казах му, че чакам камиона с хуманитарна помощ. Стряскаш ме, като ме гледаш така. Страшна си. Няма ли да се видим повече? Не. Как се казваш? А ти? Къде се е баба до сега? Виждаш? Работех. До сега? Каза, че ще дойдеш на вечеря. Отворих хайве. Чаках те. Какви ги работеше там по това време? Сама ли си приказваш? Ревност, да! И всичко ти е ясно. Целият промисъл. Пуснал си се в нощта като Драко. Четеш вестници. Искам да знам в какво живее. И кажи да го еба в какво живее. Содом и Гомор. И ти трябваха вестниците, за да го разбереш? Няма сега външна политика, вътрешна политика, култура, спорт, метеорология, няма нищо. Само ти и аз. Има ли уиски? Има ли уиски? Изпил вчера на закуска, искаш ли кафе? Чай? Да! Какво става? Стори ми се, че някой мира зад гърба ми. Някой. Или нещо. Нещо. Някой или нещо живо. Виждаш ли сега? А не ми вярваш! Глупости, Саня. Напрегната си. Преувеличаваш. Не всичко е такова. Станал си черногледа. Бъди реалистка. Върни се в реалността. Върни се в реалността. Барнах се както ме поиска. Китайска коприна, френско бело, балкански балтъри, бяло месо, вземи ме! Тук е бардака! Какво се е случило? Изтриване.
ще престанем да сме. Този креват, тази стая, този град, този език, на който общуваме, площадът, човеците, навиците и обичаите, целият архив, вестниците, яденето, пиенето, нещо ще ги отнесе, като с ръка, като с някаква ръка ще ги изтри. Вземаш ли си хапчетата, дето ми ги даваше? Ще ти направя чай от мента, всичко обяснимо, криза на средната възраст. Има научни студии по въпроса. Хайде сме, бе. Махни ги тия парцали. Махни се от тук! Какво става? Гледай! Какво? Сред нощ! Силяне! Защо ме доведе на този баир? Сме нависоко, над Буклука. Гледай го града, като хубавица, в трава. 3 денонощия пожари. Да ни мернат от някъде патрулите, ще ни гръмнат. Каква е жена ти? Не можехме да имаме деца с нея. Моите умряха. Колко време не сме се виждали? 10-15 години. Надявам се, не си още влюбена в мен. Това не беше просто любов. Болест. Така ми каза тогава. Пуертетна романтика. Питаме, искаш ли да ми станеш гадже? Ти отговори? Не, благодаря. И после с години ме гледаше. Където и да свърнех, все твоя поглед. Жадувахте. Бях луда по тебе, а ти ме остави с пръст в уста. Живот? Не. Ти ви каза нещо. Аз мислех, че ти говориш, Зъбите ми окапаха. Смърди ми устата. Мъжът ми ме превърна в дропла. Имам паласки, увиснали цици. Ходех на палци, за да не го събудя. Загина. Битката при реактора. От отровна стрела. Искаш ли да изчезнем? Имам пари. Ще фалшифицираме документи. Къде да изчезнем? Бангкок, Малайзия, Индонезия. Границите са затворени и пиле не може да префръкне. Бангкок е в Тайланд. Искам да ме няма. Защо ме повика? Какво искаше да ми кажеш? Излизането извън 4 стени на къщата е самоубийство! Усещаш ли? Пак се тресе! Постоянни земетръси. Виждаш ли? Какво? Уния отвори, от които избива някаква страшна светлина от към отвъдната страна. Представи си какво има там. Отвъд. Искам да съм постоянно там. Фиги дрънкаш. Това тук не е достатъчно. Това тук е нищо. Това тук е голяма лъжа. Искам да съм постоянно там. Кой те насочи към мене?
Смяташ ме за наивник. Мислиш, че не знам за кой работиш. Не ми сега всичко, дето ми причините. Виж ли ме, какво мязам? Варни ме! Чиста съм, нося девствен пояс. Варни се сама. Искаме име. Минало. Бъдеще. Някаква традиция, морал. Някому нещо да дължим, нещо да очакваме. Кой ще ни плати осигуровките за загубения ни живот? Човек сам е ковач на съдбата си. Знаеш ли какво направих, когато ме уволнихте? Отидох в твоя кабинет. Нямаше никого. Набрах автоматичния номер, който информира за репертуара на кината в Банкок. Той е на безконечни, когато свърши, започва от начало. Оставих телефона ти отворен. От петък сутринта до понеделник след обяд 60 часа телефонни разговори с Банкок. Виното ти е отвратително. Не е вино, а отвратно. Кое е? Ти си станал суеверен. Кой е? Кой е тука? Взели храна. Свърши пред мен. Там ли беше до сега? Там. Оставиш ме сам тука. Не си сам. Никой не е сам. Никога не сме сами. Щом излезеш и къщата се пълни със сънища. Нищо лично. Просто стечение на обстоятелствата. Минах покрай зоологическата градина, животните виеха. Това е знамение за бедствие. Така каза и Силян оная вечер. Кой Силян? Коя вечер? Ей, тука стоеше. Не помня нищо. Не се сещам за нищо. Ти му каза, че нашата индивидуалност е потопена в морето на общността, че съществува само реалният свят на историята и той може с един замах да те изтрие. Айде стига. Ти си пророк. Всичко се сбъдна до най-малкия детайл. Престани. Озапти се, перо! Чети! И слушай някоя симфония! Запиши си нещо в бележника! Извадил си щепсела от контакта и се чудиш защо няма ток! Отчужден си, перо! Отчуждил си се! Отиваш за вино! Станало е на оцет! Дали сте вече относително задоволен, господин Силяне? Къде си сега? Стигна ли до мрака в края на тунела? Да можеше да чуваш. Чувам. Да можеше да видиш. Виждам. Знам, че всичко чуваш и всичко виждаш. Всичкото го знаеше още тогава. Каква отеха ми е това сега? С кого говориш, ай? Със себе си. Говориш за кърпа ми със себе си! Какво ти става? Колко е страшно, че от чукането не остават белези! Обясни ми го! Кое? Всичкото! Перо. Субективно, обективно, всичкото! Перо, плашиш ме. Което не е причина да не те убия!
сега е момент. Ще теглим кредити, ще краднеме, ще блафираме. Тук ни е тясно. Ще бягаме в Германия. Там ще се ширим. Ще ходим на лов за кенгури. Торонто, Квебек, Монреал. Лек път! Къде сме тръгнали? Там, дето сме стигнали! Изгнание ли съм? Или в послание? В минало? Или в бъдеще? Това награда ли е? Или е наказание? Аз ли съм подхвърлен тук и сега? Или тук и сега са ми подхвърлени на мен? Бонче, бонче, спукано балонче, криво макаронче, дървено пиронче, куцови рогонче, скъсано балтонче, късо панталонче. Близо ли е ломче? Не е близо, ни далеч. Стигай, конче, вече! Какво става? Стреснаха се. Нещо са сънували. Сигурно татко си. Никога вече няма да го видя. Не го мисли това повече. Как ме намериха мене при толкова много шофьори? На тебе ти е било писано. Турих опримката на врата на партизанския герой. Един паметник по-малко. Аз съм го вдигал. Там разказвах спомени. Получавах цветя. Гледам назад през прозорчето. Бившия партизански герой с пушка в ръце влачи се в праха и ме гледа. Така ти се е сторило. Гледаше ме право в очите и ме ослепи. Някой друг е свършил този път твоята работа. Артистите пак ще дават представления пред новия паметник. Артистите пак ще се свалят с офицерите. Децата пак ще пускат гълъби. Какво става навън? Площадът празен. Няколко тела висят на бесилките. Витрините са изпотрошени, магазините оплечкосани, овъклени, минават група ранени, конвоират ги униформени, качени на трепни кончета. Като варвари, снегът е мръсен. Влачат шини, покрити с брезент, по който избива кръв. Нова година. Каква ми е епикризата? Загуби много кръв. Твоят